Здравейте, аз съм Ади. Днес ще ви покажа моите лакове и тези неща, които са ми необходими. И говоря за ногтите и какъв лак вид искам и обичам да слагам. Нека да започваме. Така, започвам с този лак. Не от специалните лакове, просто имам най-обикновени. Ето този лак е първият. Аз обичам някакви такива, същия този. Някакви такива декоративни, също с лакове и такива работи. Много ги обичам, патенца. Така, също ще ви покажа този лак. Този е един лак. Този е още един лак. Така, ще ви покажа как може и лесно да си такова да се лакирате. Само отвъртете. Вижте колко е яко. И по същия начин става и с другото, но понякога, ако не ви е удобно по този начин, просто извадете шишенцата. Но на мен ми е удобно и по този, и по другия начин. Така. Следващия лак е този. Много е сладък, защото прилича на гъбка или на някаква четчица. Хубав е. Така. И този също, но не го ползвам толкова често. Ползвах го в първия клип, така па не помня какво има в моята чанта. Следващият лак е този. На класик, но всеки не всички знаят. Този е много хубав и аз много го харесвам. Този също. Този ми е един от най-любимите. Този цвят е много нежен. Много нежен цвят е този. И ако някой е чувал за Style Me Up, може да не го произнасям точно правилно. Този лак е прекрасен. Говоря, че не се продава така по повечето магазини. Много е хубав. За Коледа сами и този от същата поредица. Този не е бял лак, ми да изсъхва бързо и така нататък. И тези маркери също. Ето. Много са хубави. И за всеки лак аз ползвам понякога клечки за зъби, не знам защо. И също Style Me Up, имам тук идеи за лакове и за такива неща. Ако се обеля от едната страна. Ето тук също. Също така имам лъкочистител, който знае, че има такива лъкочистители. Знае, че тези лъкочистители са такива, че когато ги отваряш, като буркан, мушкаш пръста, просто го въртиш така нататък и той ти става. И ти изчиства ногтите. Аз всеки път с него изчиствам ногтите от лакът. Когато ви показах тази машинка, тази машинка е от Style Me Up, пак по същия начин. Тя напича ногтите ми, за да може, ето вижте, когато съм ги лакирала. Ето пак. Опа! Тя напича ногтите ми всеки път и за да не губя, обикновено губя моите пили за ногти. Има специално място, къде да слагам. И тя е на Style Me Up. Ето.
Това беше от мен. До скоро!